Ами, два пъти честито трябва да ти кажем, господин Илиев. Един път за победата, един път за почетния гражданин. Все пак не мога да го подминем. Благодаря ви, нали, изненадан съм. А за матча, важен матч от към три точки. Мисля, че изиграхме търпеливо матча, малко първото по време, може би прекалено повече търпеливо, отколкото трябваше. Но постигнахме това, което трябва. Видяхме, че септември ние, нали, млади момчета, трудно, нали, сега почват да градят отбори, ще им е трудно и да се възползвахме от което. Този матч беше от матчовете, които трябва да се спечелят, независимо как. Така е, да. Други години, както и сте били свидетели, не сме изпитвали трудности и сега беше така, но докато решим, нали, да вкараме втория гол, може би така вътрешно искахме по-рано да си решим нещата, за да запазим някои футболисти основни, но не успяхме. Въпреки това с, нали, с промените, смените, които направихме, успяхме някои от тях да запазим. Дани и Панов ги запазихте. Пусна Димов накрая, но... Да, някои, но... Особено тия, които най-много се влагат в атакуваш план при пресата, като Васко, Сола, дори и Са, не успяхме, но се надявам, че през 3-4 дни те, нали, да влезем в ритъм. И сега го попитах на излизане изморен ли, а каза, има някаква умора, ама ще издържи ли като нападател, търсихте, какво става, ще има ли друг? Ами, да помага? Друг, освен Брено и евентуално като се възстанови Лъсен, няма да има, тъй като ни беше казано, че нямаме бюджет за друг нападател, така че се оправяме с наличен състав. Ми, това ще е възможно. Физически ще издържат ли? Е, те като се възстановят, се надявам физически да са, нали, като се възстановят, надявам да са добре физически да се възстановят. Въпросът е, че имахме идея да вземем още един нападател, даже имахме и конкретно име, но... Само парите ли са причина? От ръководството казаха, че нямаме бюджет за нов футболист. В главата ти вече схемите за поел сигурно са заели място. Ами първото нещо е, че утре трябва да се възстановим и други ден да пътуваме. Така че нямаме много време за схеми и така нататък. Ми се познаваме доста добре с нашите футболисти и може да и с противниковия отбор. Те нямат матч между двата матча, така че със сигурност ние може да сме по-уморени, но пък сме в по-фритъм. На публиката ще разчитате ли в Разград последния въпрос? Естествено, аз го казах и на вашите колеги на флаш интервюто, че се надяваме, нали, след като оставихме интригата за втория матч, колкото могат да дойдат да ни подкрепят, със сигурност може заедно да опеем да се отстраним един добър отбор като АПЛ. Мерси!